Празниците са неизменна част от нас. Всички ние вярваме. Вярата е това, което ни крепи. Ние празнуваме празници като този и го предаваме на следващите поколения. Важното е да пазим пламъка в себе си и да го споделяме с другите. Великден е денят, в който християните честват възкресението на Сина Божий Исус Христос. Днес сме дошли в град Своге, за да ви представим някои от обичаите, които жителите на града спазват по време на Страстната седмица. Със сигурност сте се замисляли защо Великден не се празнува на една и съща дата през годините. Истината е, че Страстната седмица е от понеделник до неделя, след първото пролетно пълнолуние. А Великден е в неделния ден. На Разпети петък сме в църквата Свети Свети Петър и Павел в Своге. Това е най-тъжният ден, в който Исус Христос е принесен в жертва за греховете на човечеството. Минаването под масата е символ на преклонение и всеки посетил църквата не пропусна да мине и да целуне Божия кръст. На вечерята на Великия ден църквата се обикаля за здраве. Вървим със свещ в ръка три пъти около храма, защото три е израз на Светата Троица. Малцина знаят, че църквата се обикаля и на Разпети петък, като идеята е богослужението да е извън храма в израз на погребално шествие. Подготовката за празника е неразделна част от самото празнуване. Тя е свързана с боядисването на яйцата и месенето на козунаците. Яйцето е символ на началото на живота. Според преданието за първото великденско яйце, Мария Магдалена го е поднесла на император Тиберий и му казала за възкресението на Христос. Той е казал, че ще й повярва, само ако яйцето стане червено, и то станало. Ето защо червеният цвят е основен за великденските яйца. За Еспресо Нюс, Христина Манолова.